Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Алекс Ганев се интересува какви са плановете на ФИА за връщането на двигателите V10. Темата беше изключително широко дискутирана по време на китайската Гран При. Мисля, че още месеци преди това започна да се прокрадва като някакъв тип евентуална възможност за развитие на Формула 1 в бъдеще. V10 двигатели, много по-прости, без използване на някакви хибридни агрегати, просто с синтетично гориво, такова каквото е добито по един много специфичен начин, без да има произход от изкопаеми източници, с много по-ниски нива на замърсяване и така нататък и така нататък. Темата наистина е обект на страхотно много коментари и по време на китайската Гран При Никола Тумбазис, шефа в ФИА по едноместните състезателни автомобили, трябваше дълго да я разяснява. От ФОМ, между другото, т.е. носителите и на търговските права също коментираха, че това е един възможен път на развитие, но поне за сега изглежда много трудно да се осъществи тази идея по много причини. Значи, първо, идеята е, че този регламент може да влезе в сила връщане на двигатели V10, класическа конфигурация с използване на синтетично гориво 2028 година. 26 и 27 година да се запазят настоящите задвижващи системи и по този начин всички да си гарантират оспорвана битка, каквато има в момента, защото всички се опасяват, че през следващата година един от производителите, Honda, Ferrari, било то Ford с Red Bull или Mercedes, може да направи, или Audi, може да направи изключително по-добра задвижваща система от останалите и по някакъв начин да стане това, което стана при влизането в сила на правилата през 2014 година и тотална доминация. И заради тези опасения да се запази така изравняването на силите между отборите във формулата, един вид да запазиме до 27 година края настоящия регламент, но това се оказва наистина почти невъзможно, защото първо компаниите са хвърлили колосални пари в развитието на очакваните през 26-та година нови задвижещи системи. Говорим не само за самите производители, говорим за петролните компании, които са пряко свързани с тях. Изобщо всичко е в изключително напреднала фаза. Отборите са хвърлили огромни усилия в разработването на напълно новите автомобили. Реално вече се произвеждат дори компоненти за някои от тях. Поне моделите, които трябва да бъдат изследвани в аеродинамичните тунели, са в много напреднала фаза на развитие. Просто изключително нереалистично е да се смята, че може да се случи подобно нещо. Евентуално сега при влизане в сила на новите правила, 26-та година, 27-та, 28-та, към 30-та година, ако вече всичко се промени в автомобилния свят и се върнем категорично към изкопаеми горива, дори никой не знае как точно се развие света, бихме могли нещо да очакваме свързано с V10, но заради звука, който имаха двигателите V10 и някои други, как да кажа, елементи, които са свързани с това, че ще е по-евтино, да речем. Въобще не съм склонен да мисля, че това ще се осъществи, защото каквото и да си говорим, дори пазара да се погледне в момента, абсолютен хит на пазара на целия свят са хибридните автомобили. Значи вече няма нито напълно електрически с същия тренд на подобряване на продажбите, нито двигателите с вътрешно горене, просто Формула 1 или иначе трябва да е свързана с това, което ще се случва в бъдеще. Оставям на страна заплахата, че ако подобно нещо бъде възприето, ще започнат много тежки съдебни дела, защото, примерно, Audi инвестираха в строителството на напълно ново предприятие. Огромни средства за това да развиват тази технология, при положение, че естествено предварителният план беше от 26-та, най-малко до 30-та година този регламент да се запази, т.е. ти да използваш
тази разработка 4-5 сезона и така нататък. И сега изведнъж да ти кажат, не, тук за 2 години, после отиваме на V10, няма как да стане, така че мисля, че по-скоро да, темата е любопитна, но едва ли ще се стигне до нея, макар че в крайна сметка нагледахме се на какви ли не превратности в последните години, но честно казано не виждам реалистична перспектива скоро да стане подобно връщане към двигателите V10, още повече, че пак се връщаме към автомобилната индустрия. V10 мотори почти вече не може така да бъдат, или V8 дори разпространени, както беше в миналото. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.